Здравей, днес на 17 август, за да кажем, че сте рожден ден на нашите приятели, които имат празник днес. Има разказ за техният личен основен рожден ден камък, минерал, помощник, който се казва Фурит на дъгата. Едва ли има човек, който да не знае, че аз имам много любими камъчета и едва ли има човек, който да не знае, че Фурит е един от тях. И много други, разбира се, но сега да си говорим за Фурит. Твърдост 4 и както и в други разкази, защото тук в този плейлист има много разкази за различните видове цветове на фурит. И става дума, че това е маркерът за твърдост 4 в скалата за кристали минерали. Камъче, което показва флуоресценция, а има форма наречена хлорофан, която ще свети, ако просто държиш в ръката си. От химическа гледна точка, камъче, което е калциев флорид, като има почти равно съотношение на единия елемент с другия в тази смес. Името си това камъче получава по очевадни причини, тъй като той се състои от различни нюанси, цветове, ленти, които са наредени много хубаво една след друга. Това може да е прозрачно и виолетово, и лилаво, и блондулово, и синьо, и зелено, и жълто. Факт е, че естествените камъни сами по себе си, всеки един е уникален. И като размер, и като яркост, и като шарка. Камъче, което е полезно, което става дума за енергийна защита. Камък, който ще те подкрепя докато работиш, за да се намалява твоя стрес. Камък, който ще трансформира енергии. Помощник, за да те държи в баланс. Помощник, който ще ти помага да държиш в баланс енергийното си тяло. Помощник за укрепване на твоята интуиция. Камък, който ще повишава умствените ти способности, като те подпомага за бързо организиране и обработка на информацията. И ще може да внасяш повече умствена яснота и стабилност, независимо колко хаотична е ситуацията. Фурит ще абсорбира негативните енергии от околната среда и ще е ефективен при почистване на аурата и енергийните центрове, наречени чакри. Също така, гледна точка на тялото на човек, именно там, където се казва, че има чакри, има жлези с вътрешна секреция. Именно фурит може да те предпази от различни психически манипулации. От друга гледна точка обаче, това е камъче, което иска да се почиства често. Почистването на този помощник може да става и с течаща вода, може да става и по десетките други начини за почистване. Било то с сол, било то с рис, било то с закопаване в градината, било то с опушване, каквото си прецени човек. Аз лично, когато става дума за флорид, предпочитам, просто го пусна малко на течаща вода или като ходя в планината, да го сложа на брега на някое поточе за малко и природата да го почисти. Но и тук имаме помощник, който е добре да се почиства често, както и малахита. И тук в флорида на дъгата имаме комбинация от много цветове, които са присъщи за флоридните кристали. Вече изборих някои от тях, само че тук вече са съчетани. Помощник за подобряване на твоята умствена яснота и концентрация, за насърчаване на твоето самочувствие, защото освен всичко друго ти ще можеш да виждаш истината във всяка ситуация и оттам нататък ще бъдеш по-обективен и по-справедлив в своите оценки. Помощник за стимулиране на интелекта. Помощник, който ще вдига завесата, за да може да се видят истинските факти. Именно като следствие от това ти ще можеш да трупаш повече мъдрост, спокойствие, именно стъпвайки на коректна информация. Камъче, което ще те връща тук и сега, за да можеш да виждаш нещата такива каквито са, а не такива каквито някакви емоции биха могли да направят една или друга преценка. Едно пъстро камъче, което ще ти помага да гледаш на света честно, което ако означава, че трябва да махнеш розовите очила, ти просто ще ги махнеш, за да можеш да виждаш нещата такива каквито са. Защото да, в духовен път има много неща, които могат да се постигнат. Понякога, когато човек иска да му се случат, те ще му се случват по-лесно. Факт е обаче, че тук има един камък, който да те подкрепя,
за да можеш да стигаш по-далеч. И както при други кристали, камъни и минерали, за да може един помощник да бъде полезен и да помага, той трябва да е в твоето енергийно поле. Помощник, който е известен с това, че се свързва с увереност, спокойствие и стабилност. Камък, с който да управляваш нещата около себе си с яснота, с усещане за сила, когато става въпрос за отключване на твоя пълен потенциал. Да разбираш каква е твоята по-виша цел. Да се засилва твоята интуиция, да се увеличава твоята позитивност, да укрепваш любовта към себе си, способността ти да гледаш на ситуацията от различна гледна точка, защото винаги има такива различни гледни точки. Стига човек да си позволи да ги търси и да ги използва. Разбира се, стана ясно, че ще имаш обективна оценка и ще повишаваш своята духовна интелигентност. За да можеш винаги да виждаш и да разкриваш истината, независимо каква е фасадата. Защото основната функция на флорит е да осигурява яснота. И когато си изправен пред предизвикателни ситуации, ще можеш по-лесно да разчистиш фалшивите разкази и да погледнеш нещата по същество. Естествен, емоционален, почистващ помощник, за да можеш по-лесно да взимаш решения, да бъдеш насърчен за дълбока релаксация, да имаш достатъчно духовна защита и усещане за баланс, защото това е един помощник, който насърчава вътрешната хармония. Създава усещане за спокойствие, независимо колко е бурно морето около теб или колко са объркани нещата около теб. Помощник за подобряване на концентрацията и задържане на информация. И винаги, когато става дума за фокусиране, за концентриране, тук имаш много ценен партньор. Любимото ми свойство на този помощник е в това, че той е в групата на кристали и минерали, които имат талисманно значение да дават яркост и да осветяват. И да осветяват именно добрите неща в този живот. Да виждаш доброто в различни ситуации и по този начин да напредваш по-бързо в този свят. Няма на последно място помощник, който ще ти съдейства да се успокои твоя ум, така че вместо да изпитваш хиляди мисли, които са адресирани в хиляди посоки, да можеш да правиш нещата стъпка по стъпка. Защото тук ще имаш много нежно насочване как най-бързо да се подреди всеки умствен безпорядък. Защото като освети, да можеш да видиш хубавите неща, да може да отпаднат и да се пречистят различни неоснователни притеснения, отново тук ще се създава място за позитивност. И без значение къде се намираш в твоя живот, ясно е, че хаосът на света няма да се оправи и не е нужно ти да го оправяш. Това, което е възможно обаче за теб, ти да се съсредоточиш върху твоите неща. Тези неща, които имат значение за теб. За това, за което ти си тук. За да престанеш да се увличаш от различни емоции на себе си или на другите, да имаш ясна преценка, надежна и все по-малко и по-малко външни фактори да ти влияят на вземането на решенията ти. Не на последно място, разбира се, както и другите флориди, така и този е основна цел на много колекционери. Защото няма камъче с камъче, което да си приличат, така че може да имаш десетки камъчета флорид от различни цветове, поединично и с смесени цветове. Форма, яркост, големина, всички тези неща ще варират винаги. Така че винаги може да имаш още един флорид в своята колекция. Камъче, което от една страна е много добро като заземяване, от друга страна пък е много готов да издига твоята душа и да блестиш. И тъй като в себе си има много цветове, този камък ще е много полезен за много от енергийните центрове, които, както често в разкази кристали и минерали споменавам, че всъщност това там отзад са едни жлези с вътрешна секреция. Именно за това в много разкази кристали и минерали повтарям, за това, че човек е много
отговорен за това какво мисли и какво говори, защото всяка мисъл и всяка дума се предават от централния компютър на тези жлези с вътрешна секреция, за да може те да създадат едно или друго състояние на това тяло. Затова, когато искаш да си здрав, радостен, щастлив, задаваш такава програма. Разбира се, когато задаваш други програми, ти ще получаваш съответните резултати и не е нужно да мрънкаш, че някой друг ти е виновен, а може би е нужно да решиш в крайна сметка какво искаш. И когато си разбрал какво искаш, да почнеш да правиш това, което искаш. Но това е по принцип. Всеки сам си решава. В разкази за кристали и минерали винаги става дума за това какво да прибавим към един или друг наш помощник. И аз винаги казвам, че е добре да има заземяващ кристал и минерал, който да придружава този помощник, да се сдвои с него, да се комбинира. И именно тук отново ще стане дума за едни прекрасни заземяващи кристали и минерали, като черен оникс, черен турмалин. Това, което е много интересно, че има камъчета, които не са черни, но също могат да бъдат много здраво заземяващи, когато бъдат добре програмирани. Най-добрите кристали и минерали за програмиране на този свят са камъчетата, наречени апатит, като цяло фосфатната група. Това е една много интересна, но все пак различна тема от основният герой днес, нашия приятел Фурит. Факт е, че е добре да има заземяващ допълнително като помощник камък, за да може след това да се добавят различни видове усилващи кристали, минерали от семейството на кварц, от семейството на селенит, от семейството на зеолит и една много специална група от високовибрационни кристали и минерали. Някои от тях обаче с особено внимание трябва да се използва, защото те са в повечето случаи токсични, а в някои от случаите и радиационни. Има разкази за най-силните високовибрационни кристали и минерали на нашия свят. Сега обаче, днес, на 17 август, знаем кой е основният личен рожден ден камък кристал минерал, а именно фурит на дъгата. И винаги, когато става дума за комбиниране на кристали и минерали, освен заземяващите, които според мен са задължителни, е важно човек да знае кои са другите негови лични основни кристали и минерали, за да може да комбинира приоритетно с тях. Но сега на всички, които празнуват днес, на 17 август, на здраве и до нови срещи!